Здравейте хора, как сте? Има още една супер яка новина, която нямам търпение да ви кажа. Току-що я прочетах. Тоест, аз го знаех това, обаче не бях сигурен дали официално е потвърдено. Официално, февруари 2028 ще имаме Black Panther 3. И не само това, Дензел Вашингтън малко се изтърва в едно интервю, като каза, че Marvel и Disney имат роля за него в филма, което автоматично означава, че ще имаме Дензел Вашингтън в Black Panther третия филм. Така, не е ясно още точно като кой той ще се появи в Black Panther 3, т.е. в Черната пантера третия филм, така че аз лично мисля, моето лично мнение е, че той ще се появи като някаква по-възрастна версия на Тачала. Не мисля, че ще го направят като Тачака, Тачака като някаква версия на него. Мисля, че ще е като по-възрастна версия на Тачала преди той да умре, защото както знаем, във втория филм Шури, неговата сестра каза в Wakanda Forever, неговата сестра Шури каза, че той е умрял, че Тачала е мъртъв и така нататък. Тоест, мисля, че Дензел Вашингтън ще бъде Тачала, Black Panther, те ще го покажат по някакъв начин, т.е. преди да умре, защото както всички знаем, Чадуик Бойсман, актьора, почина и не го рекаснаха във втория филм, което аз мисля, че трябваше да направят, защото неговата сестра, като сложи костюма на Black Panther и така нататък във втория филм, не знам, човек, просто не я виждам като Black Panther, просто няма го този вайб като Black Panther, не получавам същото присъствие, каквото даваше Чадуик Бойсман на самия Black Panther образ като Тачала. Просто това да сложиш новия костюм и да сложиш новия хелмет, това не те прави Black Panther, човек. Тоест, да, хелмета изглежда готино, много ще се радвам да имам такъв хелмет в моята колекция, но някак си не получих същото присъствие от нея като Black Panther във втория филм. Кажете ми долу в коментарите дали предпочитате Чадуик Бойсман неговия Black Panther или предпочитате Шури като Black Panther от втория филм. И кажете ми какво мислите за Дензел Вашингтън, за това, че той ще участва в третия филм на Black Panther. Като кой мислите, че ще се появи, като Тачака или като Тачала, като малко по-възрастна версия, точно преди да умре. Почти съм сигурен, че ще бъде Тачала. 100%. Също така е много интересно да видим какво ще стане с Black Panther, защото както те също знаят, както също ние знаем, Wakanda и Black Panther и Шури ще участват в Avengers Doomsday, което е толкова яко, аз нямам търпение за това, защото всички ще са там, човек. В последния трейлър, като Wakanda е Мбако, който ми е любимия характер между другото, и Шури срещат Fantastic Four в последния трейлър на Avengers Doomsday, това беше толкова яко, нямам търпение да разбера какво е станало. Наистина, нямам търпение да видя Дензел Вашингтън в Black Panther третия филм. За жалост трябва да чакаме цели 2 години до тогава, но окей. By the way, снощи поснах дългото ми видео за това какви игри играя в YouTube. Отидете, кажете, вижте го, гледайте го, дайте един лайк, дайте ни някакъв коментар отдолу. Вие какви игри играете? Не забравяйте да се абонирате за моя канал в YouTube. Благодаря ви за всички нови абонации, коментари, лайкове и шервания. Последвайте ме тук в TikTok, кажете ми какво мислите. И това е. Бай!